Глава 13, началник Вен каза. Значи, това се таганданско копеле, дето на губта му излиза пяна на устата всеки път, щом спомене името му, и който бил убил трима от приятелите му, и може би вашия лейтенант Солиан, наистина ли смятате, че той и бетанският преминаващ Дюбауер, когато с нощи поискахте да приберем, са едно и също лице, той какво е в крайна сметка, хермафродит, мъж, или нещо друго, или нещо друго, отговори Майлс. Вчера случайно се здобих с една кръвна проба, и медиците ни установиха, че Дюбауер е сетагандански ба. Ба не са нито от мъжки, нито от женски пол, нито са хермафродити, а безполова обслужваща. Каста Ма е най-добрата дума, подчинена на сетаганданските висши лордове, и по-точно на висшите дами, които управляват звездните ясли в ядрото на небесната градина императорската резиденция на Етасета, и които почти никога не напускаха небесната градина, с или без своите слуги Ба. Тогава какво прави този Ба тук, а? Майлс се поколеба. После продължи. Този Ба изглежда, придружава товар, състоящ се от хиляда генетично модифицирани висши бебета последен модел в отробни репликатори. Не знам къде отива, не знам защо и не знам чия поръчка изпълнява. Но ако Гупи казва истината, то въпросният Бай убил четирима души, включително и нашия изчезнал офицер по сигурността, за да запази тайната си и да си прикрие следите. Най-малко четирима лицето на Гринлоу се беше вкочанило от усилието да не даде израз на обърканите си мисли. Вен погледна смръщено губта. Тогава май ще е най-добре да излъчим съобщение по обществения канал за залавянето на Дюбауер. Не. Веднага извика Майлс. Вен го изгледа с вдигнати вежди. Майлс побърза да обясни. Най-вероятно си имаме работа с обучен сетагандански агент, който може би носи със себе си високо ефективни биологични оръжия. Освен това, е изнервен заради нееднократните забавения покрай неприятностите на търговската флотилия. А и току-що е открил, че е допуснал изключително груба грешка, защото нашият гупи все още е жив. Колкото и свръхчовешки да са способностите му, до сега трябва да се е превърнал в кълбо от нерви едва ли е разумно да насъсквате подирите му разни, нищо не подозиращи цивилни. Въобще никой не трябва и да се приближава до него, освен ако не е наясно какво точно трябва да прави и срещу какво се изправя. И вашите хора доведоха това същество тук, на моята станция. Повярвайте ми, ако някой от хората ми е знаел какво в действителност е този човек, той въобще нямаше да напусне комар. Търговската флотилия се е озовала в ролята на глупака, невинния преносител – сигурен съм. Е, не беше чак толкова сигурен. Проверката на това молековато твърдение щеше да е проблем от най-висок приоритет за контраразузнаването у дома. Преносител. Повтори като ехо Гринло. Оглеждаше безмилостно гупи. Всички квади в стаята проследиха погледа й. Възможно ли е този преминаващ още да носи със себе си онова, каквото е било там инфекцията? Майлс си пое въздух. Възможно е, но ако е така, вече е дяволски късно. Гупи от дни обикаля станция граф. Бошка, ако е заразен, значи е разпространил непозната за науката чума по целия си маршрут извъзлената връзка, засягайки поне половин дози на планети. И мен, и флотата ми. И Екатерин, може би, виждам две основания за надежда. Първо, според думите на Гупи, онзи е трябвало да ги зарази чрез личен контакт, т.е. да ги докосне. Полицаите, имали допир с затворника, се спогледаха притеснено. И второ, продължи Майлс, ако болестта или отровата е продукт, създаден от звездните ясли, то той най-вероятно е с високо ниво на автоматичен контрол, самоограничаващ се или самоунищожаващ се, например. Висшите дами не обичат да оставят буклуците си така, че всеки да може да ги намери. Но аз се оправих, извика човекът амфибия. Да, потвърди Майлс. Защо обаче? явно нещо в уникалния ти генотип или начин на живот е надвило за разоносителя, или го е обезвредило за достатъчно дълго и ти си оцелял през периода му на активност. Сега вече е безсмислено да те поставяме под карантина, но след залавянето на сетаганданския ба, следващото неотложно нещо е да те прекараме през медицинска цетка и да видим дали онова, което имаш или си направил – би могло да спаси и други. Майлс си пое въздух. Мога ли да предложа за целта лечебницата на принц Ксав? Нашите медици имат известни познания върху сетаганданските биозаплахи. Гупи се метна паникосано към Вен. Не ме давайте на тях. Те ще ми разпорят корема като на някоя жаба за дисекция. Вен, чиято физиономия се беше поободрила при предложението на Майлс, изгледа раздразнено затворника, но Гринло бавно каза Знам нещичко за гемите и висшите холд, но никога не бях чувала за тези ба и за звездните ясли. Съдия Лютвин добави предпазливо. Сетаганданците, от който и да е вид, рядко идват насам. Гринлоу продължи: Защо смятате, че работата им е с такива високи стандарти за безопасност? За безопасна не е, но виж контролирана. Може би до каква степен трябваше да подкрепи с факти обясненията си за да им стане ясно какво е естеството на риска. Жизнено важно беше квадите да разберат и да му повярват. Сетеганданците имат особена, двокатна аристокрация, която е почти неразбираема за външните военни наблюдатели. В ядрото са висшите лордове или холт, които на практика представляват гигантски генетичен експеримент за създаване на постчовешка раса. Този експеримент се провежда и контролира от висшите жени. Генетици от звездните ясли центъра, където всички висши ембриони се създават и модифицират, преди да ги пратят обратно при висшите им съзвездия разбирайте, кланове или родители на външните планети на империята. За разлика от предишните познати ни от историята версии на подобни начинания, висшите дами не започнали всичко с презумпцията че вече са постигнали съвършенство. Дори сега не смятат, че са приключили с бърникането и с генотипите. Когато това стане, е, кой знае какво може да се случи тогава, какви ще са целите и желанията на истинската постчовешка раса, дори и висшите дами не се опитват да гадаят за прапраправноците си. Бих казал, че не са от най-приятните съседи, които може да си пожелая човек. Нали висшите на времето са се опитали да ви завладеят? Имам предвид бараярците, каза Лютвин не вишите, гем лордовете. Буферната раса, ако щете между Холт и останалата част от човечеството. С известно приближение можем да ги определим като незаконните деца, копелетата на висшите, само дето не са копелета. В буквалния смисъл поне, висшите позволяват на определени генетични линии да преминат у гем лордовете посредством трофейни висши съпруги. Системата е сложна но гем лордовете са военната машина на империята и горят от желание да се докажат пред висшите си господари. Тия гем, тях съм ги виждал, каза Вен. От време на време минава по някой през станцията. Мислех, че висшите са, а ми, нещо като дегенерати. Паразитираща аристокрация. Дето е страх да не си изцапа ръчичките. Те не работят. Последното беше придружено с презрително и сумтяване съвсем в стила на квадите. Нито воюват да се чуди човек още колко ще ги търпят войниците гем. На пръв поглед изглежда, че висшите доминират над гем, лордовете единствено и само по силата на моралното въздействие. Вдъхват им благоговение чрез красотата, интелигентността и изтънчеността си, освен това са източникът на всички възможни награди, свързани с по-висок социален статут, върхът на които са висшите съпруги. Всичко това е вярно, но под него. Съществуват основателни подозрения, че висшите притежават биологически и биохимически арсенал, пред който тръпнат в ужас дори гем-лордовете. Не съм чувал нещо такова да е било използвано някога, скептично рече Вен. Нищо чудно. Защо не са го използвали срещу вас, бараярците, на времето, ако наистина са го имали? Бавно попита Гринлоу. Този въпрос е проучван нееднократно на различни правителствени нива. Първо това би вдигнало потревога всички съседни системи. Има и други оръжия, освен биологическите. Сетаганданската империя явно не е била готова да се изправи срещу няколко свята, пълни с хора, които са достатъчно оплашени, за да се обединят, да им подпалят планетите и да стерилизират всеки жив микроб. И което е по-важно, смятаме, че е било въпрос на цели. Гемлордовете са искали територията и богатствата, личното облагодетелстване, което би последвало една успешна завоевателна кампания. Висшите дами просто не са били чак толкова заинтересовани. Не толкова, че да си пилеят запасите, не запасите от оръжия, забележете, а запасите от репутация по тайност, от мълчаливата заплаха, проистичаща от никому неизвестната величина на тяхната мощ. За последните 30 години разузнавателните ни служби са натрупали, може би половин дози на случаи на вероятна употреба на биоръжие от виш клас, и във всеки един от тях се е касаело за вътрешен сетагандански проблем. Хвърли поглед към силно притеснената Гринло и добави, надявайки се думите му да не прозвучат като празно успокоение. Доколкото ни е известно, въпросните инциденти не са довели до масово биозаразяване. Вен също погледна Гринло. И сега къде да отведем този затворник в клиника или в арестантска килия? Гринло помълча няколко секунди, после каза, университетската клиника на станция Граф, право в инфекциозното отделение в изолатора. Смятам, че най-добрите ни специалисти следва да се заемат с проблема, при това възможно най-скоро. Гупта възрази, но така ще съм лесна мишена. Бях тръгнал на лов за сетагандънското копеле. Сега той, то, каквото е там, ще тръгне да ме лови мен. Съгласен съм с тази преценка. Бързо каза Майлс. Където и да отведете гупта, мястото трябва да се пази в пълна тайна. Даже фактът, че е бил задържан, не трябва да става обществено достояние. Мили Боже, новината за ареста му не е изтекла вече по новините, нали? Да се разтраби местонахождението на губта до всяко кътче на станцията. Официално не сме го потвърдили, неспокойно рече Вен. Това едва ли имаше значение, прецени Майлс. Десетки квади бяха видели, как внасят си по пръстия външен в управлението, включително и всички, покрай които бяха минали хората от екипа на Бел. Пристанишните работници със сигурност щяха да се хвалят наляво и надясно с улова си. Слуховете щяха да плъзнат за нула време по цялата станция. В такъв случай сериозно настоявам. Умолявам ви да пуснете слух за дръското му бягство и да го подсилите с бюлетин по новините, в който се обръщате към всички граждани с молба да си отварят очите за него. Онзи ба беше убил четирима, за да запази тайната си, дали би се решил да убие 50 000? Кампания по дезинформация? Грийнлоу сви отвратено устни. Животът на всички на станцията може да зависи от това. Секретността е най-добрата ви политика за момента. За вашата сигурност и тази на губта. Има и друго, охранители. Хората ми и без това вече са натоварени до крайност. Възрази Вен и погледна умолително Гринлоу. Майлс разпери пръсти в знак на съгласие. Не говоря за полицаите. Охранители, които знаят какво правят и които познават процедурите за биологична защита. Ще трябва да изтеглим хора от експертните групи на съюзната милиция, решително заяви Гринлоу. Ще отправя молба веднага. Но ще мине известно време, докато дойдат тук. Междувременно, каза Майлс, мога да ви заема обучен персонал. Вен изкриви лице в гримаса. Един от арестите ни вече е пълен с ваш персонал не останах особено впечатлен от способностите им. Майлз се умя да не примижи. Нямах предвид тях, а военния медицински корпус. Ще обмисля предложението ви, неутрално каза Гринло. Някой от по-старшите медици на Ворпатрил следва да имат известен опит в тази област. Щом не искате да приберем губта на сигурно място на някой от корабите ни извън станцията, поне позволете на лекарите да слязат тук и да ви помогнат. Гринло присви очи. Добре, ще приемем не повече от четирима доброволци с необходимата медицинска подготовка. Невъоръжени, под прякото наблюдение и командване на нашите собствени медицински експерти. Съгласен съм. Веднага се отзова Майлс. На по-добър компромис не можеше да се надява за момента. Медицинският аспект на този проблем, колкото и да беше ужасяващ, трябваше да бъде оставен на специалистите. Беше далеч от познанията и възможностите на Майлс. Виж, колкото до залавенето на онзи ба преди да е направил още поразии. Висшите не са иммунизирани срещу обстрел с зашеметител. Аз, препоръчвам, не можеше да заповяда, не можеше да настоява и най-вече не можеше да се разкрещи. Дискретно да уведомите патрулните си полицаи, че въпросният ба, Дюбауер, следва да бъде зашеметен веднага, щом го зърнат. Изкараме ли го от строя, ще можем да действаме в по-спокойна обстановка. Вен и Грийнлоу се спогледаха със съдията. Лютвин каза притеснено. Би било против правилата да се стреля без предупреждение по заподозрян, освен ако не е в процес на закононарушение, не оказва съпротива при арест или не прави опит за бягство. Би уражия, промърмори Вен. Съдията преглътна и каза. Погрижете се полицаите ви да го свалят с първия изстрел. Отсъждането ви е разбрано, сър, а ако Дюбауер се покриеше, което определено беше успял да направи през последните 24 часа. Какво искаше той всъщност? Вероятно да му освободят товара и гупи да гушне букета преди да се е разприказвал. Какво му беше известно на този етап и какво не? Не знаеше, че Майлз е разбрал за естеството на товара му. Или знаеше? Къде по дяволите е Бел? Засада, бавно каза Майлз. Има две места, където бихте могли да устроите засада на Дюбауер. Там, където ще отведете гупи. Или още по-добре там, където Дюбауер смята, че сте отвели гупи. Ако не искате да го обявявате за избягал, тогава го приберете на тайно място. А друго, не толкова тайно, да остане като примамка. И втори капан на борда на Идрис, ако Дюбауер се обади с молба за разрешение да се качи отново на борда което определено възнамеряваше да направи последния път, когато се видяхме, трябва да удовлетворите молбата му. А после ще го пипнете на влизане в товарния док. И аз смятах да направя точно това. Намусено вмет на губта. Ако ми бяхте дали още малко време, всичко това можеше да е вече зад гърбани. ни. Майл се съгласи с него на ум, но не виждаше смисъл да го изрича гласно. Току виж някой припомнил кой точно беше настоял за ареста на губта. Гринло изглеждаше мрачна и потънала в мисли. Бих искала да видя този набеден товар. Възможно е той да е в нарушение на достатъчно разпоредби, за да оправдае задържане съвсем отделно от неразрешените въпроси около кораба превозвач. Съдията се изкашля. Това може да доведе до законови осложнения, контролер. Нови законови осложнения. Неразтоварени за трансфер товари, дори да са подозрителни, обикновено биват оставени да преминат, без законът да се занимава с тях. Смята се, че за тях носи отговорност държавната организация, която е собственик на кораба превозвач, освен ако въпросният товар не представлява непосредствена опасност за населението. Хиляда неродени още бебета, ако наистина се касае за това, представляват. Заплаха за какво? Заплаха и то каква? Щяха да си заформят, ако задържаха репликаторите, помисли си Майлс. Не би имало по-сигурен начин да насочат вниманието на Сетаганда към Квади Космоса. А както историческият, така и личният му опит показваха, че това не е непременно нещо добро. Аз също държа да присъствам, каза Вен, да се запозная с обстоятелствата, да инструктирам хората си лично и да преценя къде точно да устроя засадата. Ще трябва и аз да дойда с вас, ако ще влизате в товарния отсек, посочи Майлс. Всъщност, ще ни трябват само секретните кодове, каза Гринло. Присъствието ви не е наложително. Майлс и се усмихна мило. Мускулчета заиграха по бузите й. След миг тя изръмжа. Добре, да вървим вен. Вие също, съдия». И... Тук въздъхна, но все пак добави. И вие, лорд тревизор, Воркосиган. Увиха губта в биоизолационна марля. Направиха го същите двама квади, които се бяха занимали с него и преди. Този избор беше логически оправдан, макар че от това те едва ли се чувстваха по-спокойни. Сложиха си маски и ръкавици и го поведоха навън, като не му позволяваха да се докосва до нищо. Гупи изтърпя процедурата, без да протестира. Изглеждаше на края на силите си. Гранат Пет тръгна с николкам към апартамента й, където двете възнамеряваха да си дават една на друга кораж, докато чакат новини за Бел. Обади ми се, жално прошепна на Майлс Никол на минаване покрай него. Майлс кимна и тайно се помоли въпросното обаждане да не се окаже от онези трудните. Краткият му разговор по видеото с адмирал Ворпатрил на принц Ксав беше достатъчно труден. Ворпатрил побеля почти като косата си, докато Майлс го информираше за последното развитие на нещата. Обеща по най-бързия начин да прати неколцина доброволци от медиците окончателният състав на процесията към Идрис включваше Вен, Гринло, Съдията, двама полицаи, Майлс и Руик. Товарният док беше тъмен и тих като. Нима беше едва вчера, един от двамата квади, които го охраняваха, беше слязал от плазгача си и седеше на пода под развеселения поглед на колегата си. Явно се забавляваше с някаква игра при гравитация, която се играеше с разпръснати по пода миниатюрни метални топчета, с остри будли, и гумена топка, и която изглежда се състоеше в тупане на топката в пода и повторното й улавяне, като междувременно играещият трябваше да грабне поне едно топче от пода. За да направи играта още по-интересна, мъжът сменяше ръката при всяко повторение. При появата на посетителите, постовият побърза да прибере играта в джоба си и да се изкатери на плазгача. Вен се престори, че не е видял нищо и само се информира как е протекла смяната им. Не само, че никакви неупълномощени лица не се били опитали да минат покрай тях, но Вен и групичката му били първите, които отекчените мъже виждали, откакто сменили колегите си. Вен остана заедно с полицаите си да организира засадата с зашеметители в случай, че Дюбоер се появи. А Руик, Гринлу и съдията последваха Майлс на борда. Лъскавите редици репликатори в наети от Дюбоер товарен отсек не изглеждаха по-различни от предния ден. Грино тук стискаше устни, докато насочваше плазгача си из трюма за първоначален общ оглед и още повече, когато мина повторно по пътечките между подемниците, като на места спираше да огледа по-подробно. Направо се виждаше как калкулаторът в главата и пресмята цифрите, помисли си Майлз. След това двамата с лютвин закръжиха край него когато активира няколко контролни панела, за да им покаже съдържанието на репликаторите, беше почти същото като вчера. Само дето няколко от показателите светеха в оранжево, а не в зелено. При по-внимателен оглед се оказа, че отчитат редица стресови показатели, включително и нивото на адреналина. Дали пък Дюбъл не беше прав за биологическите ограничения на репликаторите, които скоро щяха да отеснеят на обитателите си. Това ли беше първият знак за опасност? Миг по-късно обаче два от светлинните индикатори от само себе си светнаха отново в зелено. Той се приближи и извика на мониторите образите на отделни бебета, така че Гринло и съдията да ги видят със собствените си очи. На четвъртия монитор, който активира околоплодната течност, беше размътена с ярко-червена кръв. Майлзата и дъх. Как? Това определено не беше нормално. Единственият възможен източник на кръв беше самият плод. Погледна индикаторите за стрес. На този репликатор оранжевите светлинки бяха доста. После се вдигна на пръсти и огледа образа по-отблизо. Кръвта изглежда се процеждаше от малка рана с неравни краища върху помръдващото гръбче на бебето. Слабата червена светлинка, навградената в репликатора лампа, правеше кръвоизлива да изглежда много по-сериозен, отколкото беше в действителност, Неспокойно установи Майлс. Гласът на Гринлоу до ухото му го стресна. Има ли му нещо? Изглежда, е получило някакво механично нараняване. Това не би трябвало да е възможно в запечатан репликатор. Помисли си за Арал Александър и Хелен Наталия, и стомахът му се свина топка. Ако имате експерти по репликаторно репродуциране, няма да е лошо да ги докарате тук за консултация не му се вярваше, че военните лекари от Принц Ксав биха могли да помогнат особено точно в тази област на медицината. Вен цъфна на вратата на трюма и Гринло му предаде накратко разясненията на Майлс. На лицето на Вен се изписа пълно объркване и той замести поглед по редиците с репликатори. Онзи жабок не ни е излъгал. Това е много странно. Комуникаторът на китката на Вен избръмча, той се извини и се оттегли в другия край на помещението, където потъна в приглушен разговор с който там, подчинен се беше обадил да докладва. Поне започна на тих глас, а после изрева. Какво? Кога? Майл заряза огледа на нараненото висше бебе и бързо тръгна към Вен. Около 02.00, сър, отвърна нечи и притеснен глас от към комуникатора. Не е имало разрешение за това. Напротив, имаше началник и то съвсем редовно пристанищен управител Торн го разпореди, понеже беше същият пътник, когато доведе на борда вчера, онзи с живия товар. Никой не си и помисли, че може да има нещо нередно. По кое време тръгнаха? Попита Вен. Лицето му беше застинало в израз на неприкрита тревога. Не са напускали кораба до края на нашата смяна, сър. След това не знам какво е станало. Отидох си право в къщи и си легнах, Видях бюлетина по новините за издирване на пристанищен управител Торн едва преди няколко минути, когато седнах да закуся. Защо не си включил това в доклада за смяната си? Управител Торн ми каза да не го правя. Гласът се поколеба. Или поне, пътникът го предложи, каза, че може би ще е по-добре да си остане неофициално, иначе всички останали пътници ще ли да поискат достъп, ако разберат, че е бил разрешен на него, а пристанищен управител. Торн се съгласи. Вен примижа и си пое дълбоко въздух. Нищо не може да се направи патрулен. Докладвали сте веднага, щом сте разбрали. Добре, че поне сте включили на канала с новините. От тук ще поемем ние. Благодаря. Вен прекъсна връзката. Какво е станало? Попита Майлс. Руик се беше приближил и сега висеше на трамото му. Вен стисна главата си с горните си ръце и простена. Постовият при Идрис от нощната смяна се събудил преди малко и чул бюлетина за изчезването на Торн. Казва, че Торн е идвал тук миналата нощ, около 2 часа и накарал охраната да пусне Дюбауер на борда. Къде е отишъл Торн след това? Явно е придружил Дюбауер на кораба. Никой от двамата не е излизал до края на нощната смяна. Извинете ме, трябва да ида да говоря с хората си. Вен стисна контролните ръчки на плазгача си. И се изстреля от товарния отсек. Майлс стоеше като закован. Как бе възможно за малко повече от час Бел да премине от състояние на неудобна, но сравнително безопасна дрямка в кофа за отпадъци до това, бяха минали 6 или 7 часа преди гранат 5 да се свести. Увереността в преценката му за разказа на губта се разклати значително. Руик попита, присвил очи. Възможно ли е приятелят ви Хермафродит да ни е изменил сър? Или да е бил подкупен. Съдия Лютвин погледна Гринлоу, която изглеждаше така, сякаш всеки момент ще повърне. По-скоро бих се усъмнил в себе си, каза Майлс. И дори това беше равносилно на клевета, когато ставаше въпрос за Бел. Макар, че пристанищният управител може да е бил подкупен с дулото на невроразрушител, опряно в гръбнака, или с нещо подобно. Хич не искаше и да си представя биологичния еквивалент на подобно оръжие с което можеше да разполага онзи проклет ба. Бел би се опитал да печели време. Как е могъл онзи ба да открие пристанишния управител, щом ние не можахме, попита Лютвин. Майлс се поколеба. Дюбауер не е бил по петите на Бел, а на Гупи. И ако е бил близо до целта си с нощи, когато Гупи е нападнал Бел и Гранат Пет. Дюбауер може да се е появил веднага след това или дори да е станал свидетел на случката и си е позволил да се отклони или пък е преосмислил приоритетите си при неочакваната възможност да се добере до товара си с помощта на Бел. Какви приоритети? Какво искаше Дюбауер? Е смъртта на губта със сигурност, двойно повече сега, когато амфибията беше станал свидетел както на първоначалната му нелегална операция, така и на убийствата, чрез които се тъганданецът се беше опитал да прикрие следите си веднъж за винаги но да промени намеренията си, когато е бил толкова близо до набелязаната жертва, говореше, че другата задача е била много по-важна и неотложна. Дюбауер беше споменал, че в крайен случай смята напълно да унищожи животинския си товар. Беше споменал и за взимане на тъканни проби за замразяване. Беше редил лъжа след лъжа, но ако този път беше казал истината, Майлс плъзна поглед по двете редици репликатори покрай пътечката образът сам се оформи в главата му, Дюбауер се труди цял ден като неуморна пчелица, бързо и съсредоточено. Разпечатва капака на всеки репликатор и забива иглата за проби през мембрана, около плодна течност и мека бебешка кожа, после подрежда иглите, ред след ред, в преносим замразител с размерите на малко куфарче. Миниатюризира същността на генетичния си товар до нещо, което би могъл да носи в едната си ръка. Изоставяйки оригиналите, унищожавайки уликите, може вече да го е направил, а ние просто още да не виждаме резултатите, що можеше да накара телата на големи хора да изпарят собствените си течности само за няколко часа и да се превърнат в локви лепкава каша, какво ли можеше да стори на тези маничета. Сетаганданецът не беше глупав. Контрабандният му замисъл можеше да премине гладко и по разписание, ако не беше пропускът му с гупта, който го беше проследил до тук, и беше намесил Солиан, чието изчезване пък беше довело до кашата с корбо и гранат 5, която на свой ред беше довела до идиотската атака над полицейското управление на квадите, в резултат от която на цялата флотилия, включително и на неговия ценен товар – беше наложена възбрана да напуска станция Граф. Майлс много добре знаеше какво е плановете ти да отидат по дяволите заради случайна прищявка на съдбата. Как би реагирал Дюбауер на типичното за такива случаи отчаяние, от което стомахът ти се обръща, а сърцето се опитва да изкочи от гърдите? Майлс не си беше съставил, кажи речи, никакво мнение за този човек, макар да се бяха срещали два пъти. Дюбауер беше хлъзгав, прикрит и притежаваше завиден самоконтрол. Можеше да убива с едно докосване, при това с усмивка на уста. Ако се теганданецът намаляваше до минимум масата на товара си, със сигурност не би повлякал със себе си и пленник. Според мен, каза Майлз, но се наложи да спре и да прочисти сухото си гърло. Бел щеше да играе, за да спечели време, но да предположим, че времето и изобретателността му свършат, а никой не идва, и никой не идва, и никой не идва. Според мен. Бел може още да е на борда на Идрис. Трябва да претърсим кораба. Веднага. Руик се огледа втрещено. Целия ли, милорд? Идеше му да кресне, да. Но мозъкът му, който от известно време упорито се влачеше на опашката, успя да промени утвърдителния крясък в... Не, Бел не знаеше други кодове за достъп, освен тези за входния шлюз, с които разполагат местните власти. Сетаганданецът знае кодовете само на този триум, и на собствената си каюта. Всичко, което е било заключено преди, би трябвало още да е заключено. За начало ще проверим само необезопасените пространства. Не трябва ли да изчакаме патрулните полицаи на началник Вен? Неспокойно попита съдия Лютвин. Ако някой, който още не е дишал от въздуха тук, се опита да се качи на кораба, кълна се, ще го прострелям с зашеметителя си още преди да е минал през шлюза. Не се шегувам. Гласът на Майлс Излезе дрезгав от стегнатото му гърло, но прозвуча повече от убедително. Лютвин изглежда се стресна не на шега, но гринло, след миг колебание, кимна. Разбирам основанията ви, лорд Тревизор Вуркосиган. Съгласна съм с вас. Разделиха се на двойки, съсредоточената гринло, следвана от смутения съдия и руик, който решително не изоставаше на повече от крачка след Майлс. Майлс пробва най-напред каютата на Дюбауер, но тя си беше празна както преди. Четири други каюти бяха оставени незаключени. От три от тях наймателите очевидно се бяха изнесли заедно с вещите си, а четвъртата вероятно бе забравена така от разсеяния си пътник. Лечебницата беше заключена така както я бяха оставили след нощната инспекция на Бел и Медтехниците. Мостикът беше напълно обезопасен. На горната палуба кухнята беше отворена, както и няколко от залите за почивка, но никъде не откриха и следа от наперения бетанец, нито нечи и неестествено разложени останки. Грино и Лютвин се обадиха да докладват, че всички други триумове в дългия цилиндър, където се помещаваше и товарът на сетаганданеца, са заключени и запечатани без следи от влизане с взлом. Оказа се, че Вен се е настанил пред едно комтабло в пътническия салон. Когато го уведомиха за новата теория на Майлс, той пребледня и се присъедини към групата на Гринло. Оставаха още пет места, които да проверят. На палубата под пътническия сектор повечето инженерни и комунални помещения бяха заключени. Но вратата към отдел Дребни ремонти се отвори, когато Майлз докосна контролния и панел трите съседни помещения бяха пълни с работните сгяси, инструменти и уреди за диагностика. На една от работните маси във втората стая имаше три спасителни шушулки с изпуснат въздух и с маркировката и серийните номера на Идрис. Тези изключително здрави балони с човешки размери имаха голям енергиен запас и бяха оборудвани с достатъчно устройства за рециклиране на въздуха, за да поддържат живота на човек в случай на разхерметизация, докато не пристигне помощ. Нужно беше само да се намъкнеш в шушулката, да затвориш ципа и да натиснеш бутона за включване. Не беше необходим, кой знае какъв инструктаж за използването им, главно защото почти нямаше какво да се направи, след като се озовеш затворен вътре. Имаше ги във всяка каюта, трюм и коридор на кораба, наредени в аварийни шкафчета по стените. На пода до масата лежеше една напълно издута шушулка, сякаш зарязана там по средата на тестване, когато квадите са евакуирали кораба. Майлс пристъпи към едно от кръглите пластмасови прозорчета на шушулката и надникна. Вътре седеше бел, с кръстосани крака и съвсем гол. Устните му бяха разтворени, очите – отсъклени и далечни. Тялото му беше толкова неподвижно, че Майлс изтръпна от ужас – но сет негръдният кош на Бел се надигна и спадна, а гърдите му се разтърсиха от тръпките, които преминаха като вълна по него. Изпразненото му от изражение, лице се зачерви внезапно под напора на треската, после побледня отново. Не, господи, не! Майлс се хвърли към отключващото устройство на шушулката, но ръката му замръзна насред движението, после се отпусна безсилно, стисната толкова здраво в юмрук, че ноктите се забиха в длънта му като ножове. Не, глава 14. Първо, да се запечата бил заразеният район. Затвориха ли входния шлюз след себе си, когато се качиха на Идрис? Да, някой отварял ли го е от тогава? Майлс вдигна китката си към устните си и въведе кода за връзка с Вен в комуникатора си. Руик пристъпи по-близо до шушулката, но Майлс вдигна рязко ръка да го спре гвардеецът проточи врат напред, надзърна през рамото на Майлс и очите му станаха като паници. Няколкото секунди закъснение, докато търсещата програма на комуникатора открие Вен, се проточиха като изтиваща лой. Най-накрая се чу настръхналият глас на началника. Тук Вен. Сега пък какво има, лорд Воркосиган? Намерихме пристанище на правител Торн. Затворен е в спасителна шушулка в инженерния отсек. Изглежда много болен. Според мен се касае за биозаразяване на района, тревога трета степен в най-добрия случай. А нищо чудно да се окаже и пета степен. Пета степен беше най-високата и се обявяваше по време на биологична война. Къде се намирате в момента? Втоварен отсек номер две. Контролерът и съдията са с мен. Никой не се е опитвал да слезе или да се качи на кораба след нас, нали? Самият вие не сте излизали по някаква причина? Не разбирате необходимостта никой да не напуска Идрис, докато не разберем с какво по дяволите, си имаме работа, нали? Да не мислите, че съм достатъчно побъркан да пренеса, дявол знае каква чума на собствената си станция. Шах! Много добре, началник. Виждам, че сме на едно мнение по този въпрос. Второ. Да се предупредят медицинските власти в района, всеки своите. Смятам да уведомя адмирал Ворпатрил, и да поискам медицинска помощ. Предполагам, че станция Граф си има свои процедури за спешни случаи, които ще задействам веднага, щом освободите канала ми за връзка. Добре. Аз пък възнамерявам в първия удобен момент да скъсам печатите, които задържат кораба, и да го изведа на известно разстояние от рамата, просто за всеки случай. Бихте ме улеснили значително, ако вие или контролер Гринлоу бъдете така добри да уведомите контролната кула, и да осигурите разрешение за влизане в станцията на Сувалката, която ще изпрати Ворпатрил. Междувременно, настоятелно ви съветвам да запечатате шлюзовете между вашия товарен отсек и тази централна секция, докато, докато не разберем нещо повече. Открийте контролното табло за атмосферата в отсека и се опитайте да превключите на вътрешна циркулация. Аз не, не съм измислил още какво да правя с проклетата шушулка. Край прекъсна връзката и впери безсилен поглед в тънката стена, която го делеше от Бел. Доколко надеждна бариера срещу биозаразяване беше материята на една запечатана спасителна шушулка. Доста надеждна, вероятно, освен срещу агент, специално разработен за тази цел. Една нова и ужасяваща идея къде точно да потърси Солян, или по-скоро каквото там органично петно беше останало по-настоящем от него, се настани упорито във въображението му с този качествен дедуктивен скок се появи нова надежда и нов ужас. Солиан бе разкаран от сцената, навярно на борда на същия този кораб, и по време, когато пътниците и екипажът са се движили свободно между него и станцията. Без да избухне епидемия. Ако Солиан е бил разложен с помощта на същия кошмарен метод, който е причинил смъртта на приятелите на Гупта, и това е станало вътре в спасителна шушулка, която след това е била сгъната прилежно и прибрана да не се мутае в краката на хората. Това най-вероятно означаваше, че може да елиминира опасността за всички останали, ако остави Бел в запечатаната му шушулка. За всички с изключение на Бел, разбира се, не беше ясно дали инкубационният или латентният период на инфекцията може да се променя по желание, макар че ако съдеше поставащото, най-вероятно беше възможно. Шест дни за губта и приятелите му. Шест часа за Бел. Но болестта или отровата, или биомолекулярният процес, или каквото беше там, Бел бе било джексанянците бързо, само за няколко часа, след като беше навлязло в активната си фаза. Сколко време разполагаше Бел преди животоспасяващата медицинска намеса да стане безсмислена, преди мозъкът му да започне да се превръща в бълбукаща сива каша заедно с тялото му? Часове? Минути? или вече е твърде късно. И каква намеса би могла да помогне? Гупта е оцелял. Следователно е възможно да се оцелее мозъкът му се заби в този факт, като алпинистки клин в скална стена. Закрепи се и давай нагоре, момче, вдигна комуникатора към устните си и активира канала за спешна връзка с адмирал Ворпатрил. Ворпатрил се отзова незабавно. Лорд Воркосиган, медицинският отряд, за който помолихте, пристигна на станцията преди минути. Би трябвало всеки момент да стигнат при вас, за да помогнат при прегледа на затворника ви. Или вече са там, може и да са, но в момента аз съм на борда на Идрис, заедно с гвардеец Руик. И, за жалост, с контролер Гринлоу, съдия Лютвин и началник Вен. Наредихме корабът да бъде запечатан. Изглежда, имаме биологично заразяване на борда. И повтори онова, което беше казал и на Вен само с малко повече подробности. Ворпатрил изруга. Да пратя ли едномесна совалка да ви прибере оттам, милорд? В никакъв случай, ако във въздуха тук има нещо заразно, което не можем да изключим, докато не се вземат проби, то, ами, вече е твърде късно. Ще наредя на медицинския отряд веднага да тръгне към Идрис. Не всички подяволите. Нека част от хората ни останат при квадите и се занимаят с губта. Жизнено важно е да разберат защо е оцелял. Щем не щем ще останем затворени тук за известно време. Така че нека не качваме на борда повече хора от необходимото. Погрижи се обаче да ми пратят най-умните. В биозащитни костюми пета степен. Можеш да пратиш с тях и каквато апаратура поискат, но никой и нищо няма да напуска кораба, докато нещата не се изяснят. Или докато чумата не натръшка всички ни. Майлс си представи как завличат Идрис далеч от станцията и го изоставят в открития космос като последен пристан или по-право гробница на всички, имали неблагоразумието да се озоват на борда му. Дяволски скъпа гробница, ако не е друго. И преди се беше изправил лице в лице с смъртта. Веднъж дори беше губил битката, но самотната грозота на тази смърт го разтърси до дъно. Този път Май нямаше как да я преметне с разни криокамери, поне за последните жертви със сигурност. Само доброволци, разбрахте ли ме, адмирале? Разбирам. Сериозно отвърна Ворпатрил. Веднага ще се заема, милорд Тревизор. Добре. Воркосиган. край. Колко време му оставаше на Бел? Половин час. Два часа. Колко време щеше да е необходимо на Ворпатрил, за да организира групата доброволци и необходимото им оборудване. Повече от половин час със сигурност. И какво биха могли да направят, щом се озоват тук, като се изключеше промененият му генотип, с какво друго се различаваше губта от останалите, аквариумът му, че е дишал с хриле. Бел нямаше хриле, така че от това нямаше да излезе нищо. Истиваща вода, плискаща се над джабешкото му тяло, галеща ветрилообразните му ципи, Навлизаща през кръвонапълнените, подредени като перушина на птица хриле, охлаждаща кръвта му, възможно ли бе някоя фаза от тази дяволска? Разлагаща биоматерията зараза да е чувствителна към топлината и да се задейства от телесната температура, ледено-студена баня? Една картина изникна в главата му и той се охили до уши. Медицински неиздържан, но за това пък доказано успешен метод за смъкване на телесната температура, нямаше две мнения по въпроса. Той лично можеше да гарантира за ефекта. Благодаря ти, Иване, милорд. Повика го несмело Руик, явно притеснен от немигащия му поглед, вперен в нищото. Сега с теб ще тичаме така, сякаш 300 дяволи ни гонят по петите момче. Ти бягай в камбуза да видиш залет. Ако няма готов, включи каквато машина имат там на максимална мощност. Аз ще те чакам в лечебницата. Трябваше да действа бързо без обаче да изглупява от паника. Там може да има предпазни костюми. Ако се съдеше по изражението на Руик, той определено срещаше затруднение да следи мисълта му, но поне последва Майлс, който изхвъркна от работилницата и хукна по коридора. Качиха се с асансьора две нива по-нагоре, при камбуза, лечебницата и залите за почивка. По-задъхан, отколкото му се искаше да признае – Майлс махна на Руик накъде да тича и сам хукна към лечебницата в другия край на централния цилиндър. Едва не обърка отключващия код от нерви и след няколко владяващи секунди най-после се озова в малкия корабен лазарет. Оборудването беше оскъдно две малки отделения макар и двете да осигуряваха най-малко трета степен биозащита плюс стая за прегледи, оборудвана за по-леки хирургически операции, където се помещаваше и аптечката. Сериозните операции и тежките наранявания обикновено се прехвърляха към по-добре оборудваните лечебници на корабите от военния ескорт. Да, в банята на едното отделение имаше лечебна вана, която можеше да се стерилизира. Майлс си представи нещастните пътници с кожни инфекции, които киснат там с часове. Чекмеджете и шкафове пълни с медицинска апаратура. Отвори ги всичките. Ето го кръвния синтезатор. После чекмедже с таинствени и притеснителни на вид предмети, предназначени, навярно, за пациенти от нежния пол. После тесен подемник за транспортиране на пациенти, изправен в един висок шкаф, заедно с два предпазни костюма. Единият твърде голям за Майлс, другият твърде малък за Руик. Той би могъл да облече твърде голям за размерите си костюм. Нямаше да му е за пръв път. Обратното обаче щеше да е невъзможно. Не можеше да изложи Роик на опасност. Независимо от обстоятелствата. В този момент Руик дотича в лечебницата. Открих машината за лед, милорд. Изглежда, никой не се е сетил да я изключи, когато са евакуирали кораба. Пълна е догоре. Майлз извади зашеметителя си, остави го на кошетката и се намъкна в по-малкия от двата костюма. А, тая няма да стане, милорд. Какви ги вършите? Наежено попита Руик. Ще докараме Бел в лазарета. Или по-скоро аз ще го докарам. И без това на медиците ще им е по-удобно да го лекуват тук. Ако имаше с какво и как да го лекуват въобще, хрумна ми един не много приятен метод за първа помощ. Мисля, че Гупи може да е оцелял, защото водата в аквариума е поддържала ниска телесната му температура. Голям умник съм. Опитай се да намериш костюм, който да ти стане. Ако, когато намериш, ми се обади и го облечи веднага. Аз ще те чакам долу, където оставихме Бел. Мърдай! Руик се размърда, стиснал крайно неодобрително устни. Майл си използва ценните секунди да изтича до кухнята и да загребе лед в един пластмасов, кош за отпадъци, качи го на подемника и го завлече обратно в лечебницата, където го изсипа във ваната. После, още веднъж същия курс и още един кош, пълен догоре след. После комуникаторът на китката му избръмча, Намерих костюм Милорд. Мисля, че ще ми стане. Гласът на Руик тук затихваше и изглежда заради движението на ръката му. Последваш шумолене на изкуствена материя и доволно изсумтяване. Знак, че пробата се е оказала успешна. Като се намъкна вътре, няма да мога да използвам обезопасения комуникатор на китката си. Ще трябва да се свързвам с вас по някой обществен канал. Ще го преживеем свържи се с Ворпатрио по комуникатора на костюма, веднага щом го запечаташ, напомни му, че медиците трябва да могат да поддържат връзка, когато пристигнат при някой от външните шлюзове. Погрижи се да не се опитат да минат през същия товарен отсек, където са квадите. Разбрано, милорд. Ще се срещнем в дребни ремонти. Разбрано, милорд. Запечатвам костюма. Връзката заглъхна. Колкото и да не му се искаше, Майлс покри собствения си комуникатор с лявата ръкавица на биозащитния костюм. Натика за шеметителя си в един от запечатващите се външни джобове на бедрото. После нагласи притока на кислород с няколко натискания по бутоните на контролния панел, вграден в левия ръкав под лакътя. Светлинките на малкия лице в монитор в шлема го уверяваха, че вече е напълно изолиран от околната среда. Лекото налягане във възголемия костюм го издуваше, Придавайки на скрития вътре Майлс, приятно закръглен вид. Той закрачи към асансьора с огромните бутуши, в които стъпалата му плуваха, влачеше подемника на боксир. Роик се появи трополейки в коридора, докато Майлс се опитваше да вкара подемника през вратата на дребни ремонти. Декомпресионният костюм на гвардееца, маркиран с серийните номера на инженерния отдел на Идрис, със сигурност му осигуряваше не по-малка защита от костюма на Майлс макар че ръкавиците бяха по-големи и затрудняваха свободното движение на ръцете. Майлс му даде знак да се наведе и долепи шлема си до неговия. Ще намалим налягането в шушулката, докато я спаднем частично, ще търкулнем бел на подемника и ще го качим горе. Ще разпечатам шушулката чак когато стигнем в отделението и активираме молекулярните бариери. Не трябва ли да изчакаме медиците от принц Ксав, милорд? Неспокойно попита Ройк те трябва да пристигнат съвсем скоро. Не, защото не знам дали тяхното скоро няма да е късно за Бел. Не смея да изпусна въздуха от шушулката му в атмосферата на кораба, затова ще се опитам да я свържа някак с друга шушулка, която да го поеме. Помогни ми да намеря запечатваща лента и нещо, което да използвам за въздушна тръба. Руик махна тромаво в знак, че е разбрал и се зае да оглежда работните маси и чекмеджетата. Майлс пак надникна през кръглото прозорче. Бел, Бел, извика той през шлема и материята на шушулката. Гласът му щеше да се чуе приглушено. Да, но все трябваше да се чуе по дяволите. Ще те местим. Дръж се. Бел седеше без никаква видима промяна спрямо предния път, все така отсъклен и неконтактен. Може да не е инфекцията, опита се Майлс сам да си даде кораж. Сколко ли наркотици го бе натъпкал онзи с нощи, за да си осигури съдействието му, първо Гупта го беше повалил в безсъзнание с спрея си, после сетаганданецът го беше свестил с нещо и го бе натъпкал с хипнотични вещества, иначе Бел едва ли би тръгнал доброволно към Идрис да избудалка охраната при шлюза. Може би фаст пента за десерт, плюс седативи, за да го държи в състояние на полусън, докато отровата подейства. Майлс тръсна една от другите шушулки и я е опъна на пода. Ако останките на Солиан бяха в нея, е това нямаше да я направи по-заразна, нали? Дали останките на Бел щяха да останат в неизвестност толкова дълго, колкото и тези на Солиан? Ако Майлс не се беше появил, така ли го беше планирал сетаганданският ба, да убиеш и да се отървеш от трупа с едно единствено действие? Коленичи до шушулката на Бел и отвори панела за достъп до контролното табло за херметизацията. Руик му подаде парче еластична тръба и залепваща лента. Майлс се зае да увива, да се моли и да развърта разни клапи. Въздушната помпа завибрира нежно. Кръглият силует на шушулката омекна и загуби формата си. Втората шушулка бавно се заиздува. Майлс затвори вентилите, прекъсна връзките, запечата и си пожела да имаше някой и друг литър дезинфектант, който да плисне наоколо. Отлепи и повдигна материята от буцата която трябва да беше главата на Бел, докато Руик прехвърляше хермафродита върху подемника. Подемникът се движеше с темпото на бърз ход пеша. Майлс би дал всичко да се затича. Вкараха товара си в лечебницата, оттам, в малкото отделение. Колкото се може по-близо до тясната баня. Майлс даде знак на Руик да се наведе към него. Така, ти си до тук. Не е нужно да стоим и двамата. Искам да излезеш от стаята и да включиш молекулярните бариери. После ще чакаш да пристигнат медиците от принц Ксав и ще им съдействаш всячески. Милорд, сигурен ли сте, че не е по-добре да направим обратното? Сигурен съм. Върви, Руик неохотно излезе. Майлс изчака, докато линиите си на светлина, показващи, че бариерите са активирани, грейнат сякаш от нищото в отвора на вратата, после се наведе да разтвори ципа на шушулката и да свали материята й от треперещото тяло на Бел дори през ръкавиците си усещаше колко гореща е голата му кожа. Оказа се сложно да премести подемника в тясното помещение и не се мина без някой и друг дребен инцидент, но накрая успя да нагласи бел успоредно с ваната, където го чакаше коктейл от вода и купчета лед. Повдигане, плъзгане и цоп в коктейла. Изруга подемника и се протегна през него да вдигне главата на Бел над водата тялото на Хермафродита се сгърчи от рязката промяна в температурата и Майлс се зачуди дали бабешкият му цяр няма да докара на пациента сърдечен инфаркт, вместо да му помогне. Изтика с крак подемника да не му се пречка. Сега Бел се опитваше да се свие в ембрионална поза. Много по-насърчителна реакция от досегашното му коматозно състояние с оцъклени очи. Майлс издърпа един по един свитите крайници и ги задържа под ледената вода. Пръстите му изтръпнаха от студа, освен там, където се докосваха до кожата на Бел. Телесната температура на хермафродита като че ли почти не се повлия, въпреки драстичната процедура. Неестествена работа, наистина. Но поне спря да се сгорещява още повече. Ледът видимо се топеше. Бяха минали няколко години, откакто Майлс не беше виждал Бел гол, докато си взима полеви душ или навлича космически боен костюм в съблекалнята на наемнически военен кораб. Бетанците на 50-ти на години не се водеха стари, но гравитацията определено не беше простила на Бел. На всички нас, по времето на Дендарии, Бел беше давал израз на несподелената си страст към Майлс, чрез поредица полушеговити аванси, които биваха полусъжалително отблъсквани. Сега Майлс съжаляваше за младежката си сексуална сдържаност. Съжаляваше дълбоко. Трябвало е да се възползваме от всяка разкрила ни си възможност на времето, когато бяхме млади и красиви, и дори не го съзнавахме. Абел определено беше красив тогава. По своя си ироничен начин наслаждаваше се на живота в своето атлетично, здраво и стройно тяло. Кожата му сега беше на петна в червено и мъртвешки бяло, а плътта му, която се плъзгаше и обръщаше в ледената вана под тревожните ръце на Майлс. Беше странна на пипане, като то се издуваше, изпъвайки кожата до край, то изглеждаше натъртена като капал плод. Майлз го повика по име, изпробва и стария си глас, ала адмирал Нейсмит ти заповядва. Дори разказа тъп виц, но пак не успя да проникне през оцъкленото вцепенение на Хермафродита. Не беше добра идея да се разревеш в биозащитен костюм, почти толкова лоша, колкото да повърнеш в скафандър. Нито можеш да си избършеш очите, нито да си издухаш носа. А когато някой те докосне неочаквано по рамото, подскачаш, все едно са те оболи сигла. А другите те гледат озадачено през двата пласта стъкло на твоя и на техните шлемове. Лорд Тревизор Вуркосиган добре ли сте? попита облеченият в биозащитен костюм лекар от принц Ксав, докато коленичеше до него край ваната. Майлс преглътна в опит да се овладее Добре съм за сега. Хермафродитът обаче е много зле. Не знам колко са ви казали за всичко това. Казаха ми, че може да си имам работа с биологично оръжие в активна фаза с етагандански происход, което досега е убило трима, а един е оцелял. Фактът, че въобще има оцелял, ме накара да се съмнявам в първото твърдение за происхода. А, значи още не сте видели губта. Майлс си поедъх дъх и се зае да преразкаже за пореден път преживелиците на джаксанянеца. Този път съвсем накратко и придържайки се основно към биологичните им аспекти. Докато говореше ръцете му и за миг не спряха да натискат надолу краката и ръцете на Бел или да загребват топящи се ледени купчета и да ги изсипват върху горещите глава и врат на хермафродита. Накрая завърши. Не знам дали земноводният генотип на губта му е помогнал да оцелее след срещата си с онази гадост, която е видяла сметката на приятелите му. Или причината е в нещо, което е направил. Гупи каза, че от мъртвата им плът се вдигала пара. Не знам откъде идва цялата тази топлина, но не може да е обикновена треска. Не можех да повторя джаксанианското биоинженерство, но реших, че мога да повторя поне номера с аквариума. Пълна шарлатания, но ме беше страх, че няма време за друго. Лекарят протегна покрай Майлс, облечената си в ръкавица ръка, повдигна клепачите на Бел, докосна го тук-там, натисна и палпира. Разбирам. Наистина е важно. Майлс си пое въздух, за да стабилизира гласа си. Наистина е важно този пациент да оцелее. Торн не е просто местен жител. Бел беше. Даде си сметка, че не знае с какъв достъп до секретна информация се ползва лекарят. Ако допуснем пристанищният управител да ни умре в ръцете, ще си навлечем дипломатически скандал. Още един тоест. А. И. Хермафродитът ми спаси живота вчера. Дължа му. Бараяр му дължи. Милорд, ще направим абсолютно всичко по силите си. С мен са най-добрите ми хора. Ние ще поемем пациента сега. Моля ви, милорд Воркосиган, бъдете така добър да излезете от банята, за да може гвардеецът ви да ви обеззарази. Още една фигура в предпазен костюм, лекар или медтехник, мина през вратата на банята и подаде на главния лекар табличка с инструменти. Майлс беше принуден да отстъпи в страни, когато първата спринцовка за взимане на проби се заби в безчувствената плът на Бел. Вече нямаше място дори и за дребосък като него. Така че се оттегли. Допълнителната кошетка в отделението беше превърната в лабораторна маса. Трета фигура в предпазен костюм бързо преместваше обещаващ набор оборудване, като го вадеше от котии и кошчета, натрупани на висок куп върху един подемник – и го подреждаше върху импровизираната работна повърхност. Вторият медик се върна от банята и се зае да зарежда с парченца от бел различни химически и молекулярни анализатори в единия край на кошетката, докато третият продължаваше да трупа оборудване в другия. Руик стърчеше в очакване от другата страна на молекулярните бариери, пресичащи отворената врата на отделението. Държеше мощен лазерен обеззаразител на въоръжение в бараярската армия и военни служби гвардеецът вдигна приканващо ръка и Майлс му кимна, че е разбрал. Нищо повече не можеше да направи тук, освен да се пречка в краката на медицинския екип. Само щеше да им отвлича вниманието. Потисна за пореден път упоритото желание да им обясни, че Белси е заслужил двойно и тройно правото да оцелее, с храброста, старите подвизи и нежната си душа. Безсмислено. Със същия успех би могъл да го рецитира и на самите микроби. Дори и сетаганданците, още не бяха измислили оръжие, което да сортира жертвите си според добродетелите им, преди да ги убие. Обещах да се обадя на Никол. Бошке, защо го обещах това? Да научи за настоящото състояние на Бел със сигурност, щеше да е по-ужасно за нея, отколкото да не знае нищо. Реши да изчака още малко, поне докато не получи първия доклад на главния лекар. Ако до тогава се появеше някаква надежда, щеше да уведоми Никол. Ако не, Прекрачи бавно през жужащата молекулярна бариера. После вдигна ръце и се завъртя под дори по-силния лазерен лъч на обеззаразителя в ръцете на Ройк. Накара Роик да обработи всяка част от тялото му, включително дланите, пръстите, подметките и, с леко притеснение, вътрешната страна на бедрата му. Костюмът поне му спести гадното опърляне, от което кожата се зачервяваше, а космите се изпаряваха в небитието даде знак на Руик да изключи устройството чак след като бяха обработили всеки квадратен сантиметр от повърхността на костюма. Два пъти. Руик посочи монитора на Майлс и извика през прозорчето на скафандъра си. Пренастроих корабните комуникационни връзки, милорд. Би трябвало да ме чувате на 12-ти канал. Медиците използват 13-ти. Майлз побърза да включи вградения в костюма комуникатор. Чуваш ли ме? Сега гласът на Руик – прозвуча някъде до ухото му. Да, милорд. Много по-добре. Скъсахме ли задържащите печати? Надявам се вече да не сме в стегите на рамата. Не, милорд. И при въпросително вдигнатата брадичка на Майлс Руик добави. А, вижте сега, аз бях сам тук. Никога не съм пилотирал скоков кораб. Освен по време на скок, той си е съвсем същият като обикновена совалка, увери го Майлс. Само е по-голям, аз и Сувалка не съм пилотирал. А, е, хайде тогава. Ще ти покажа как се прави. Отидоха на мостика и Руик набра на контролното табло кода за достъп. Добре да призна Майлз, оглеждайки множеството и най-различни командни кресла със съответните им контролни табла отпред. Корабът наистина беше голям. Но пък полетът щеше да е само 10 метра. Беше поотвикнал да управлява даже Сувалка. Но какво пък, като знаеше какви бяха някои от пилотите, с които си беше имал работа през годините. Едва ли беше кой знае колко трудно, нали? Роик го зяпаше с искрено възхищение, докато Майлс прикриваше пълното си наведение относно таблото, което командваше печатите на свързващата тръба. А, ето го! Чак на третия път успя да се свърже с контролната кула, а после и с пристанището. Виша, ако Бел беше тук, моментално щеше да му прехвърли тази задача. Прехапа устни, потвърждавайки разрешението за отделяне от товарния док, щеше да е капак на многобройните издънки, придружаващи тази злополучна мисия, ако се отделеше от станцията, като изтръгне стегите на рамата, разхерметизира товарния док и убие неоточнен брой постови от охраната на квадите, които бяха на смяна в момента. Премести се от комуникационния контрол в пилотското кресло – Бутна настрани скоковия шлем да не му се пречка и разкърши пръсти в ръкавиците си, преди да активира ръчното управление. Малко налягане от страничните стабилизатори, малко търпение, после същото налягане от противоположната страна. И ето, че огромното ловище на Идрис се отдели от рамата и застина в космическото пространство на хвърли камък от станция Граф. Не, че ако хвърлиш камък тук, той би направил друго освен да продължи да се носи до безкрай. Никаква зараза не може да пресече тези десетина метра космос. Доволно си помисли той. После му хрумна да се запита какво ли могат да направят сетаганданците с спори. Надявам се, с закъснение се сети, че ако главният лекар на принц Ксав обяви кораба за чист от зарази, което би означавало и край на тревогата, ще се сблъска с далеч по-деликатната задача да върне Идрис в рамата му. Е, ако се стигне до това, ще поискаме да ни пратят пилот, погледна към един дигитален часовник на стената. Беше минал само час, откакто намериха Бел, а сякаш беше минала вечност. Вие сте и пилот, изненадано прозвуча глух женски глас. Майлс се завъртя с креслото. Тримата квади се полюшваха върху плазгачите си на прага на командната зала. Бяха навлекли биозащитни костюми в бледо-зелено подходяща за физиката им кройка. Майлз ги различи без затруднение. Вен беше по-едър, гринло, малко по-дребна. Съдия Лютвин оформяше ариергарда. Само в спешни случаи, призна той. Откъде взехте костюмите? Хората ми ги пратиха от станцията с безпилотна капсула, каза Вен. Той също беше преместил кобура с заглушителя си от външната страна на костюма. Майлз би предпочел цивилните да си стоят насигурно в товарния цилиндър долу, но на този етап. Очевидно нямаше какво да направи по въпроса. Която все още е свързана с шлюза, да, изпревари говен преди Майлс да е успял да отвори оста до край. Благодаря, меко каза Майлс. Отчаяно му се искаше да разтърка лице и да изтрие парещите си очи, но нямаше как. Какво следваше? Беше ли направил всичко възможно, за да ограничи заразата? Погледът му попадна върху обеззаразителя, преметнат на каишка през рамото на Ройк може би щеше да е добре, ако го занесяха долу в инженерния отсек и стерилизираха всичко, до което са се докосвали. Милорд, притеснено го повика Ройк. Да, гвардеец? Ами, чудех се. Нощният постови е видял пристанишния управител и сетагандански ба да се качват на кораба, но никой не ги е видял да слизат. Торн го намерихме. Как се теганданецът е слязал от кораба? Благодаря ти, Ройк, прав си. И преди колко време добър въпрос, с който да се занимаем. Винаги, когато някой от шлюзовете на Идрис се отвори, вид камерите му се включват автоматично. Би трябвало да има начин да получим достъп до записите и от тук, както от кабинета на Солиан, така си мисля де. Руик обходи с известно отчаяние в погледа страховития набор от контролни табла. От някое от тези би трябвало наистина. Майлс стана от пилотското кресло и се премести пред инженерния контролен панел. След известно лутане, с нужните команди и кратко забавене, докато наборът на Руик от превъзхождащи кодове успокои параноята на централния компютър, Майлс най-после се добра до файл дубликат, подобен на онзи с записите от охранителните камери, който бяха открили в кабинета на Солиан и зададе обратно на хронологичното време проследяване на информацията. Най-скорошното използване се появи най-напред на вид плочата хубав кадър на автоматичната капсула, скачваща се с извънбордния шлюз, обслужващ товарен цилиндър номер 2. После се видя как Вен бърза нетърпеливо към шлюза с плъзгача си. Влезе и излезе няколко пъти, като подаваше на останалите зелени костюми, опаковани в нейлонови турби, както и разни други неща, голяма котия с материали за бърза помощ, кълъв с инструменти, обеззаразител, който приличаше до някъде на този уроик. И накрая нещо, което приличаше на оръжие, при това доста по-авторитетни на вид от зашеметителите. Майлс спря кадъра и поднови търсещата програма. Само минути преди това бе регистрирано пристигането на бараярския военен медпатрул с малка совалка от Принц Ксав. Този път през един от служебните шлюзове на четвърти товарен цилиндър. Тримата медици и роик се виждаха съвсем ясно, трескаво разтоварваха медицинска апаратура. Следващият кадър беше оттоварен шлюз при един от неклиновите двигателни цилиндри. Майл за Фигура в огромен скафандър за извънбордни ремонти, означен с серийни номера от инженерния отсек на Идрис, мина тромаво по край вид камерата и излетява в вакуума с кратко припламване на вградените двигатели. Кватите надничащи през рамото на Майлз се разприказваха и засочиха фигурата. Гринлоу възкликна приглушено – Авен вен само дето не се задави в стремежа си да не изпсува. Следващият запис показваше самите тях, тримата квади, Майлс и Руик. Как влизат в кораба от товарния док, за да инспектират живия товар на сетаганданеца. Майлс върна записа назад до мистериозната фигура в инженерния скафандър. По кое време? Руик възкликна. Вижте, милорд! Той, то, се е измъкнало няма и 20 минути преди с вас, да намерим пристанишния управител. Трябва да е било още на борда, когато сме се качили. Дори и през скафандъра се видя как лицето му придобива зеленикав оттенък. Да не би главоблъсканицата със спасителната шушулка на Бел да е била някаква сатанинска тактика за забавене, Майлс се зачуди дали възлите в стомаха и свитото му гърло не са първите симптоми на изкуствено създадена с биоинженерство зараза. Това ли е нашият заподозрян? нетърпеливо попита Лютвин. Къде е отишъл? Какъв пробег имат тези ваши скафандри? Знаете ли, лорд Тревизор, тревожно попита Вен. Тези ли? Не съм сигурен. Конструирани са така, че човек да може да работи извън борда на кораба в продължение на часове. Ако трябва да гадая и ако запасите на костюма от кислород, гориво и мощност са били на максимум, бих казал, че пробегът му би бил почти като на малка совалка. Ремонтните скафандри приличаха на бойните, само дето в тях бяха вградени инструменти вместо оръжия. Осигуряваха пълна самостоятелност, макар да бяха толкова тежки, че дори и силен мъж трудно се придвижваше в условия на гравитация. С мощността на такъв костюм, Дюбауер бе можел да се придвижи до всяка точка на станция граф. По-лошо, Можел бе да се придвижи и в обратна посока към открития космос, където да бъде прибран от поддържащ се тагандански агент, а защо не от някой подкупен или просто заблуден местен помагач? Можеше вече да е на хиляди километри от тук и да увеличава разстоянието с всяка секунда. На път да влезе в друга община на квадите под прикритието на поредната си фалшива самоличност, или дори към уговорена среща с някой скоков кораб който да го изведе от квади космоса. Службата за сигурност на станцията е в състояние на тревога най-висока степен, каза Вен. Всичките ми полицаи и целият състав на милицията на контролер Гринлоу са по улиците да търсят този. Тази особа. Няма начин да се е върнал на станцията, без да го забележат. Неувереното потрепване на гласа му обаче подкопа твърдостта в думите му. Погрижих се на станцията да бъде обявена строга карантина поради опасност от биозаразяване, каза Гринлоу. На всички пристигащи кораби и други транспортни средства им се отказва достъп или ги препращаме към Съюзна. А тези, които вече са на док, бяха поставени под възбрана за отделяне. Ако беглецът все пак е успял да се върне на станцията, там ще си остане. Ако се съдеше по смразеното изражение на контролер Гринлоу, тя определено не вярваше, че от това ще излезе нещо добро. Майл си я разбираше прекрасно. 50 000 потенциални заложници. Ако е избягал някъде другаде, ако хората ни не успеят да го локализират в най-скоро време, ще се наложи да обявя под карантина целия квадикосмос. Каква би била най-важната задача на сетаганданеца сега, когато бе даден сигнал за начало на надбягването? Сигурно му бе ясно, че строгата секретност, на която беше разчитал до сега, вече е пострадала непоправимо. Даваше ли си сметка, че хайката е по петите му и скъсява разстоянието? Дали все още искаше да убие губта за да си осигури мълчанието му, или би предпочел да го остави на Мира, да ограничи щетите и да бяга. В каква посока щеше да се задейства, назад или навън? Погледът на Майлс падна върху видобраза на работния костюм. Застинал на стопкадър над плочата. Дали костюмът разполагаше с телеметрията, с която бяха оборудвани бойните скафандри? И по-точно, можеше ли управлението му да бъде поето от дистанционен контрол? С каквато възможност бяха снабдени някои бойни скафандри? Руик, когато си търсеше костюм долу в инженерното, видя ли автоматична командно-контролна станция за тези ремонтни скафандри? Аа. Има контролна кабина долу. Да, милорд. Само минах покрай нея. Не знам какво има вътре. Хрумна ми нещо. Ела мен. Скочи от креслото и изфуча от мостика в тромав тръс. Ругаеше на ум големия костюм, който му пречеше. Руик тръгна след него, а любопитните квади ги последваха с плъзгачите се. Контролната кабина беше доста тясна, но разполагаше с телеметрична станция за извънбордна поддръжка и ремонт. Майлс се тръщна в стола пред нея и прокле дългуча, който го беше нагласил на такава височина, че бутушите му увиснаха над пода. Дисплеят показваше няколко стопка дъра в реално време на критични участъци от външната анатомия на кораба, включително системата от насочващи се антени, генератора на защитно поле и главните тласкачи за нормално пространство. Майлс се гмурна в неизбродната информация, подавана от сензорите за безопасност, пръснати из целия кораб. Най-накрая откри и извика програмата за контрол на работните скафандри Шест скафандъра. Майлс поиска визуална телеметрия от вид камерите, вградени в шлемовете им. Пет от шесте се отзоваха с изглед към голи стени вътрешността на шкафчетата, в които ги държаха. При шестия образът беше по-светъл, но и по-задачаващ и представляваше извита стена. И тук образът остана статичен, като при другите пет. Майлс поиска пълна телеметрия на костюма. Скафандерът беше включен, но не беше активен в момента. Медицинските сензори бяха само основните, пулс и дишане и бяха изключени. Животоподдържащите показатели твърдяха, че системата за рециклиране на подавания въздух е напълно функционална. Вътрешната влажност и температура са в норма, но по нищо не личеше в скафандера да има човек. Не може да е много далеч, каза през Рамо Майлс на притихналата си публика няма никакво забавене при осъществяването на връзката с костюма. Това е добре. Облегчено въздъх на Гринло. Така ли? Промърмори Лютвин. За кого? Майлс разкърши рамене. Бяха се схванали болезнено от напрежението. И отново се наведе към дисплеите. Някъде трябваше да има джаджа за дистанционен контрол на тези скафандри, обичайна предпазна мярка при цивилните модели, в случай, че човекът вътре внезапно се нарани, призлее му или нещо подобно. А, ето го, какво правите, милорд? Неспокойно попита Ройк. Смятам, че мога да поема контрола над скафандъра, чрез системата за спешни случаи, и да го върна на Идрис. С сетаганданеца в него? Дали е разумно? Скоро ще разберем. Стисна по-силно джойстиковете, които се плъзгаха под дебелите му ръкавици, пое контрола над вградените в скафандъра двигатели и пробва да им зададе съвсем лек тласък. Костюмът се задвижи бавно покрай стената, после се обърна на страни. Озадачаващата гледка от преди малко намери обяснението си. Пред очите им се разкри външната стена на самия Идрис. Скафандерът бе скрит, набутан въгъла, образуван от два съседни цилиндъра. Никой в костюма не се противопостави на това отвличане. Една нова и дълбоко притеснителна мисъл пропълзя в главата на Майлс той внимателно придвижи скафандъра към най-близкия до инженерния отсек шлюз при извънбордната страна на един от цилиндрите с неклинови тръби, същия шлюз, през който Дюбоуер беше излязъл в открития космос. Отвори шлюза и вкара скафандъра вътре. Спомагателните двигатели го държаха в изправено положение. Светлината се отразяваше в лицевото прозорче, скривайки каквото имаше в шлема. Майлз не отвори вътрешната врата на шлюза. Сега какво? обърна се той към присъстващите като цяло. Вен погледна към Ройк. Аз и гвардеецът ви имаме за шеметители. А щом контролирате костюма, значи контролирате и движенията на човека в него. Вкарайте го вътре и ще го арестуваме. Скафандърът има възможност и за ръчно управление. Ако вътре имаше човек, жив и в съзнание, би трябвало вече да ми се е противопоставил. Майл се изкашля да прочисти пресъхналото си от тревога гърло. Просто се чудех дали хората на Брюн са проверили вътре в скафандрите, когато са претърсвали за Солиан през онзи първи ден след изчезването му. И Хеме, в какъв вид, в какво състояние може да е тялото му в момента. Руик издаде някакъв неопределен гърлен звук, придружен с приглушено и жално Милорд. Майлз не беше съвсем сигурен как да интерпретира последното, но сметна, че вероятно има нещо общо с нежеланието на Руик да се раздели със съдържанието на стомаха си, особено при невъзможността да го направи другаде, да освен в собствения си шлем. След кратка напрегната пауза, Вен каза: В такъв случай, по-добре да идем да хвърлим един поглед. Контролер Гринлоу, съдия Лютвин, изчакайте тук. Двамата висши служители не тръгнаха да спорят. Не бихте ли искали да останете с тях, милорд? Предпазливо предложи Ройк. От седмици търсим бедния човечец твърдо отвърна Майлс. Ако той е вътре, искам пръв да го разбера. Все пак позволи на Руик и Вен да минат напред по пътя от инженерния отсек през шлюзовете до цилиндъра с генератора на неклиново поле. Когато приближиха, Вен извади за шеметителя си и за е позиция. Руик надникна през иллюминатора на вътрешната врата към шлюза. После ръката му бързо се спусна към контролното табло, вратата се отвори и той влезе вътре след миг се появи отново. Влачеше тежкия работен костюм. Остави го с лицето нагоре на пода в коридора. Майлс се приближи и погледна. Костюмът беше празен. Глава 15. Не го отваряйте. Стреснато извика Вен. Не съм се и канил. Спокойно отвърна Майлс. И за всичките пари на света не бих го отворил. Вен придвижи плазгача си по-близо, погледна над на трамото на Майлс и изруга. Копелето се е измъкнало. Но къде? На станцията или на някой кораб? Изтегли се назад, тикна за шеметителя в един от джобовете на зеления си защитен костюм и заговори в комуникатора на шлема си, уведомявайки както службата за сигурност, така и милицията за новите факти. След което нареди да преследват, спират и претърсват всичко кораб, сонда или сувалка. Което е променило дори на метър местонахождението си извън станцията през последните три часа. Майлс се опита да си представи бягството. Възможно ли бе сетаганданецът да е придвижил ремонтния скафандър обратно на станцията преди Гринлоу да обяви карантината? Да, може би. Времевият прозорец беше тесен, но все пак беше възможно. В такъв случай обаче, как беше върнал скафандъра в скривалището му извън борда на Идрис? много по-смислено би било се да е бил прибран от обслужваща сонда, не една и две такива обикаляха край станцията по всяко време на денонощието. И оттам да е върнал костюма в скривалището му с теглящ лъч, или да е накарал някой друг с скафандър да го довлече и да го скрие, но и Дрис, както и всички други бараярски и комарски кораби, беше под наблюдението на тукашната милиция. Доколко повърхностно беше външното наблюдение, не чак до там, със сигурност. И все пак някой, някой дългуч, седящ в онази контролна кабина в инженерното и играещ си с джойстиковете, като нищо е можел да изведе скафандъра през шлюза, после да го разходи бързо по край цилиндъра и да го сбута на скришно място, където е малко вероятно да бъде забелязан от милиционерската охрана. После е станал от стола в кабината и, и. дланите на Майлз го сърбяха владяващо в ръкавиците и той ги потърка една в друга, Надявайки се на някакво облегчение, но на празно, би платил със собствената си кръв, само да си почеше носа. Руик бавно рече той. Помниш ли какво имаше в ръката на това? Той побутна ремонтния костюм с крак на излизане от шлюза. Е, нищо, милорд. Руик хвърли озадачен поглед на Майлс през визьора на шлема си. И аз така си помислих. Добре ако догадките му бяха верни, сетаганданецът се беше отклонил от убийството на Гупта в полза на открилата му се възможност да използва Бел, за да се върне на Идрис и да направи какво с товара си. Да го унищожи, със сигурност не би му отнело толкова много време да зарази репликаторите с подходяща за целта отрова. Можел е да ги убива по 20 наведнъж, като вкарва заразоносителя в поддържащата система на всеки подемник. Или, още по-просто, ако единствената му цел е била да убие поверениците си, е трябвало само да изключи всички поддържащи системи работа за не повече от няколко минути. Но ако е взимал и маркирал индивидуални клетъчни проби за замразяване, тогава да, това може да му е отнело цялата нощ, че и цялата сутрин също. Ако обаче е рискувал всичко, за да го направи, щеше ли да слезе от кораба без портативния си замразител в ръка? Сетаганданецът е имал повече от два часа да осъществи бягството си. Едва ли би се мотал, промълви Майлс. Но в гласа му липсваше убеденост. Руик поне веднага долови колебанието. Шлемът му се завъртя към Майлс и той се намръщи. Трябваше да преброят скафандрите и да проверят всички шлюзове, да не би някой от видмониторите да е бил изключен ръчно. Не, щяха да се забавят твърде много. Това си беше чудесна задача за събиране на доказателства, която да прехвърли на подчинените си, но в момента бройката им беше сведена до невъзможния минимум. Пък и какво ако откриеха, че липсва още един от скафандрите, Вен беше пратил вече хората си на лов за изгубени костюми и станцията. Но ако никой от другите костюми не липсваше, а Майлз лично беше превърнал Идрис в капан, преглътна смъка, канех се да кажа, че трябва да преброим скафандрите, но ми хрумна нещо по-добро. Смятам, че трябва да се върнем на мостика и да затворим кораба секция по секция оттам, да съберем всички оръжия, които намерим, и да започнем систематично претърсване. Вен се завъртя рязко с плазгача си. Какво да не смятате, че сетаганданският агент може още да е на борда? Милорд, каза Руик с нехарактерно рязък глас. Какво име на ръкавиците ви? Майл сведе поглед и обърна дланите си нагоре и се смрази. Тънката, но изключително здрава материя на биопредпазните ръкавици се беше разнищила и на места висеше на конци, а отдолу се показваха дланите му червени. Сърбежът сякаш стана двойно по-силен. Дъхът най-после се освободи от дробовете му и излезе със съскане навън. Мамка му, Вен се наведе по-близо, очите му се разшириха при вида на пораженията и той побърза да се дръпне. Майлс, Вдигна ръце, далеч една от друга. Вен, върви да вземеш гринло и Лютвин и поемете мостика. Обезопасете го също и лечебницата, в този ред. Руик, върви пред мен към лечебницата и ми отваряй вратите. Би било ненужно да му изкрещи бегом, макар че точно това му идеше да направи. Руик си пое шумно дъх, толкова шумно, че се чу по комуникационната връзка и хукна напред. Майлз го последва на прибежки през полутъмния кораб, като внимаваше да не докосва нищо. Имаше чувството, че всеки задъхан удар на сърцето му ще е последен. Откъде беше лепнал тази дяволска зараза? Дали и някой друг се бе заразил? Всички други. Не трябваше да е от контролните джойстикове на ремонтния скафандър. Беше ги усетил да се плъзгат мазно под материята на ръкавиците му. И ги беше стиснал по-силно, решен да върне костюма на кораба беше захапал въдицата. Сега повече от всякога беше сигурен, че се тъганданецът е придвижил през шлюза празен скафандър. А после е поставил капан за всеки умник, който разгадае замисъла му по-рано от предвиденото. Хвърли се през вратата на лечебницата, изпреварвайки Роик, който побърза да се дръпне в страни, и оттам право през осветената в синьо вътрешна врата към биозапечатаното отделение медтехникът подскочи стреснато въпреки допълнителната тежест на предпазния костюм. Майлс се включи на 13-ти канал и изграчи задъхано. Моля, някой да. После спря. Искал бе да извика. Някой да пусне водата. И после да подложи дланите си под силната строя на мивката. Но къде отиваше водата оттам? Помогнете ми. Довърши той едва-едва. Едва. Какво има, милорд Треви? Започна главният лекар – докато излизаше от банята, после видя вдигнатите ръце на Майлс. Какво стана? Май влязох в капан. Веднага, щом някой от техниците ви се освободи, нека и да сгвърдеец Руик в инженерния отсек и да вземе проба от таблото за дистанционно управление на работните костюми. Изглежда, ръчките са били намазани с някакъв силен корозив или ензим и... И аз не знам какво друго. Звукова четка, извика през рамо капитан Клокстън на техника, който се занимаваше с апаратурата върху импровизираната лабораторна маса. Човекът се разрови и с множеството джаджи, които бяха донесли. После дойде при тях и включи устройството. Майлз протегна пламналите си длани. Машинката зарева и техникът прокара насочения вибрационен лъч над поразените зони. Мощният и вакуум засмукваше всичко разхлабило се и макро – и микроскопично, в запечатана турбичка. Лекарят се наведе с скалпел и щипци, отделяйки и късайки останалите нишки от ръкавиците, които последваха първата реколта в турбичката. Звуковата четка изглежда свърши работа. Майлс не усещаше ръцете му да се влушават, макар че продължаваха да топтят болезнено. Беше ли нарушена целостта на кожата? Вдигна голите си вече длани по-близо до прозорчето на шлема си, и без малко да перне привелия се над него лекар, който тихичко изсъска. Да, червени капчици кръв се събираха в резките на подутата тъкан. Мамка му! Мамка му! Мамка му! Клокстън се изправи и се огледа. Устните му бяха свити от напрежение. Биозащитният ви костюм вече не става за нищо, милорд. Има още едни ръкавици към другия костюм. Посочи Майлс. Бих могъл да ги използвам. Не още, Клокстън намаза ръцете на Майлс с някаква мистериозна лепкава гадост и ги обви с биозащитни бариери, закопчани херметично на китките му. Беше като да носиш ръкавици с един пръст, докато шепите ти са пълни с ополи, но парещата болка понамаля. В другия край на стаята техникът зареждаше миниатюрни парченца, заразена ръкавица в един от анализаторите. Третият човек при Бел в банята ли беше? Бел още ли беше в ледената вана? жив, Майлс си пое дълбоко дъх. Поставихте ли вече някаква диагноза на пристанищен управител Торн? О, да, диагнозата се изясни веднага, рече Клокстън разсеяно, докато закопчаваше втората превръзка на китката му. Още при изследването на първата кръвна проба. Какво можем да направим обаче по въпроса, още не е ясно, но имам няколко идеи. Изправи се и впери смръщен поглед в ръцете на Майлс. Кръвта и тъканите на хермафродита бъкат от изкуствени, т.е. създадени чрез биоинженерство, паразити. Вдигна поглед. Изглежда има начална фаза, латентна и без външни симптоми, по време на която се размножават бързо из цялото тяло. После, на даден етап, вероятно задействан от собственото им ниво на концентрация, започват да произвеждат два химикала в различни мехурчета в собствената си клетъчна мембрана. Мехурчетата се напълват. Повишаването на телесната температура на жертвата води до пръсването на мехурчетата, след което самите химикали влизат в буйна екзотермична реакция един с друг, убиват паразита, увреждат околните тъкани на гостоприемника и стимулират пръсването на нови паразити в близост до себе си. Миниатюрни и много точно насочени бомби. Които избухват една след друга из цялото тяло. Изключително. В тона му се промъкна неохотно възхищение. Елегантно, трябва да кажа. Изловещо. Това? Това означава ли, че студената баня е помогнала на Торн? Несъмнено. Спадането на телесната температура е прекратило верижната реакция, поне временно. Паразитите почти са били стигнали критичната концентрация. Майлс стисна силно очи за кратка благодарствена молитва. И ги отвори отново. Временно, още не съм измислил как да се отърва от проклетите гадинки. Опитваме се да пригодим един хирургически шунт, изкуствен кръвоносен съд за временно отклоняване на кръвта. В кръвен филтър, който да отстранява по механичен път паразитите от кръвообращението на пациента и едновременно с това да охлажда кръвта до необходимата температура преди да я върне в тялото. Мисля, че мога да накарам паразитите да реагират избирателно на електрофореза, приложена в тръбата на шунта, и да ги изтеглям от кръвообращението. Това няма ли да свърши работа? Клокстън поклати глава. Няма да засегне паразитите, загнездени в други тъкани, които ще си останат резервуар на инфекцията. Няма да го излекува, но може да ни спечели малко време. Така мисля. За да го излекуваме, трябва да измислим как да убием и последния паразит в тялото му, иначе процесът просто ще започне от начало. Устните му се изкривиха. Вътрешно приложимите противопаразитни средства могат да бъдат нож с две остриета. Ако инжектираме нещо, което да убие вече напълнилите се паразити в тъканите, само ще освободим химическия им товар. Дори в малки количества това би довело до тежки овреди в кръвообращението, би пренатоварило естествените възстановителни процеси на организма, би причинило силна болка. Въобще, нож с две остриета, както казах, би унищожило мозъчна тъкан. Попита Майлс с чувството, че стомахът му се е качил в гърлото. Накрая и това. Изглежда, че паразитите не преминават бързо през кръвно-мозъчната бариера. Което ме кара да смятам, че жертвата остава в съзнание до до доста късен етап на разложението. О, -о, -о, -о. Майлс се опита да реши дали това е добре или зле. Има и нещо хубаво в цялата история, продължи лекарят. Може би ще успее да намаля степента на тревогата от пета на трета. По всичко личи, че на паразитите им е необходим пряк кръвен контакт, за да се прехвърлят. Изглежда, не могат да оцелеят дълго извън гостоприемника. Не се предават по въздуха, Клокстън се поколеба. Е, поне докато гостоприемникът не започне да кашля кръв докато, а не освен ако изборът на думи не обягна на Майлс. Боя се, че за сега е немислимо дори да обсъждаме понижаване степента на обявената тревога. Сетегандански агент, въоръжен с непознати биологични оръжия, е непознати с изключение на това, което започва да ни става прекалено познато, се разхожда на воля и станцията или близкия космос. Вдиша внимателно и насила внесе спокойствие в гласа си. Открихме някои улики, които ни навеждат на мисълта – че агентът може все още да се крие тук, на кораба. Ще трябва да обезопасите лечебницата срещу възможен нарушител. Капитан Клокстън изруга. Чухте ли момчета? Извика той на техниците по вградения в костюма комуникатор. О, супер! Долетя отвратен отговор. Само това ни липсваше. Е, поне е нещо, по което можем да стреляме, скупнеш отбеляза друг глас. Ах, бараярците ми те сърцето на Майлс се стопли. На месо, и без предупреждение, потвърди той. Бе забравил, че момчетата са военни медици. Всички до един бяха въоръжени, Бог да ги благослови. Погледът му се плъзна към отделението и по-голямото помещение на лечебницата отвън, набелязвайки слабите точки. Само един вход, но това слабост ли беше или предимство, външната врата определено трябваше да се отбранява на всяка цена, защото защитаваше отделението, Руик вече беше заел позиция там. Ала традиционната атака с зашеметител, плазмена пушка или експлозивна граната изглеждаше недостатъчно оригинална. Мястото все още беше включено към въздухообмена и захранването на кораба, но нямаше начин точно лечебницата да не разполага със собствени запаси и от двете армейските, пета степен, биозащитни костюми, на медтехниците имаха някои от основните характеристики и на астронавтски скафандри, включително самостоятелен въздухообмен. Това не въжеше за по-ефтиния костюм на Майлс, дори преди да се беше простил с ръкавиците. Подаващата въздух система го черпеше от околната среда, като го пречистваше и филтрираше. В случай на дехерметизация костюмът му щеше да се превърне в твърд, неповратлив балон а можеше дори да се скъса в някоя слаба точка. Разбира се, в стенните шкафчета имаше спасителни шушулки. Майлс си представи как клечи безпомощен в някоя шушулка, докато наоколо му се вихри сражение. Като си имаше предвид, че вече е бил изложен на... каквото беше там. Едва ли би влушил особено положението си, ако съблече биозащитния костюм, колкото да се напъха в нещо по-надежно, нали? Сведе поглед към ръцете си, и се зачуди защо още не е умрял. Възможно ли бе гадостта, която беше докоснал, да е най-обикновен корозив? Несръчен заради биозащитните ръкавици, Майлз измъкна някак за шеметителя от джоба на бедрото си и мина през сините светлинни линии, маркиращи биобариерата. Руик, искам да изтичаш долу до инженерното и да ми донесеш най-малкия скафандър, който намериш. Ще охранявам тази позиция, докато се върнеш. Милорд, започна Роик с известно колебание. Гледай за шеметителят да ти е под ръка и си отваряй очите. Всички сме тук, така че ако видиш да се движи нещо, което не е в зелено, стреляй без да питаш. Роик преглътна храбро. Да. Добре, ама вие гледайте да стоите тук, милорд. Да не тръгнете на някъде без мен. Не бих си го и помислил. Увери го Майлс. Роик излезе на бегом. Майлс хвана по-удобно изплъзващия се зашеметител, провери дали е на максимална мощност и зае позиция от части защитен от вратата, вперил поглед в бодигарда си, който се отдалечаваше по централния коридор. И сваси чело. Не разбирам. Нещо не се връзваше и ако му останеха десетина последователни секунди, без поредната смъртоносна тактическа криза, току виж се сетил какво е. Опита се да не мисли за разранените си длани, и за това каква ли гениална микробна атака в момента се развръща, не дай си Боже, из тялото му, или даже пълзи към уморения му мозък. Един обикновен обслужващ баби трябвало да е готов по-скоро да умре, отколкото да зареже товар като пълните с висши бебета репликатори, а дори и този да е бил обучен за специален агент или нещо подобно. Защо му е да губи толкова много ценно време, взимайки проби от неродени бебета които възнамерява да изостави или дори да унищожи. ДНК-то на всяко висше дете, създадено някога, се пазеше на файл в централните генни банки на звездните ясли. Можеха да си направят нови, нали така? Какво правеше тази партида толкова незаменима? Мислите му дерайлираха по своя воля, когато представата как разни дребни паразити се множат трескаво в вените и артериите му се завърна най-нахално, измествайки всичко останало. Успокои се подяволите, той всъщност не можеше да знае дали въобще е бил заразен със същата гадна болест като Бел. Да, тук виж се оказало нещо още по-гадно. И все пак някой невротоксин с ганданска направа или дори обикновена отрова, каквато се намира навсякъде, трябваше отдавна да му е подействал. Макар че ако е предизвикващ неконтролируема параноя наркотик, Значи действа 100% ограничен, ли беше наборът от дяволски отвари на сетаганданеца? Щом имаше една, защо да няма, и повече. Вярно, че беше натъпкал бел с разни стимуланти и хипнотични вещества, но това още не означаваше, че е използвал нещо екзотично, а не обичайния набор от химикали при секретна операция. Колко ли още други колоритни биофокуси криеше в ръкавите си? И на Майлс ли се беше паднала честа да демонстрира на живо следващия ще живея ли достатъчно дълго, за да се сбогувам с Катерин?» Целувката за прощаване беше изключена, освен ако не притиснеха устни от двете страни на някое много дебело стъкло. Толкова много имаше да й казва, че изглеждаше невъзможно да реши откъде да започне. Дори още по-невъзможно да й го каже само с гласа си, поотворен, необезопасен, обществен канал за връзка. Грижи се за децата, целувай ги от мен, всяка вечер, когато си лягат, и им казвай, че съм ги обичал, макар така и да не съм ги видял. Няма да си сама, родителите ми ще ти помагат. Кажи на майка ми и баща ми. Кажи им. Заразата ли започваше да го поваля? Или парещата паника и давещите сълзи в гърлото се бяха явили по своя воля? Враг, който те атакува отвътре. Ако щеш, изха стара навън да се обърнеш в стремежа си, да го надвиеш, пак няма да постигнеш нищо. Гадно оръжие ако ще целият свят да ме слуша по открития канал, ще и се обадя още сега. В този момент обаче в ухото му прозвуча гласът на Вен. Лорд Воркосиган, превключете на 12-ти канал. Търси ви вашият адмирал Ворпатрил. Спешно. Майлз изсъска през зъби и превключи комуникатора. Воркосиган слуша. Воркосиган, идиот такъв. Някъде през последния час и нещо почетните титли явно бяха изпаднали от речника на адмирала. Какво става по дяволите? Защо не отговаряте по личния си комуникатор? Защото съм сбил защитен костюм и не мога да стигна до него. Трябваше спешно да облека костюма. Имайте предвид, че каналът, по който говорим в момента, е с неограничен достъп и е необезопасен. Сър, дяволска работа, откъде пък се беше взело това сър? Навик, нищо друго, освен гаден стар навик може да поискате кратък доклад от капитан Клокстън по теснолъчевата връзка на армейския му костюм, но нека бъде кратък наистина. Той е много заед в момента и не искам да го отвличат от работата му. Ворпатрил изруга. Дали Вселената по принцип или имперския ревизор, в частност, не се разбра и изключи връзката. От няколко страни се чу слабото ехо на звук, който Майлс чакаше от известно време, Далечните прещраквания и съсък на затварящи се херметични врати, които запечатваха кораба на отделни секции, без въздушен обмен между тях. Квадите бяха стигнали до мостика, браво, само дето Руик още не се беше върнал. Щеше да му се наложи да се свърже с Вен и Гриенлоу и да ги накара да разпечатат и запечатат отново вратите по обратния път до. Въркосиган, прозвуча отново в ухото му гласът на Вен, беше напрегнат. Това вие ли сте? Аз ли съм какво? Вие ли затваряте секциите? Не сте ли? Майл се опита, и не успя да отстрани истеричната нотка от гласа си. Още ли не сте стигнали до мостика? Не. Решихме първо да минем през втори цилиндър, за да си вземем апаратурата. Так му щяхме да тръгваме към Мостика. В полудялото сърце на Майлс припламна надежда. Руик? Рязко извика той гвърдееца си. Къде си? Не съм на мостика, милорд. Отвърна му мрачният глас на младия мъж. Щом ние сме тук, а той е там, кой тогава прави това? Чу се нещастният глас на Лютвин. Ти как мислиш? Сопна му се Гринло. Дъхът и изригна шумно, пришпорван от тревогата. Петима сме, а нито един не се сети да заключи вратата, когато излязохме, по дяволите. Тихичко, мрачно и сумтяване, като на човек, ударен от стрела, или от просветление, прозвуча в охото на Майлс. Руик. Майлс побърза да каже: Онзи, който държи мостика, има достъп до всички тези свързани с кораба канали за връзка, или скоро ще има. Ще трябва да прекъснем. Квадите разполагаха с независими връзки с станцията, извор Патрио чрез костюмите си, същото въжеше и за медиците. Майлс и Руик щяха да са единствените жертви на комуникационното затъмнение внезапно звукът в шлема му изчезна. А, изглежда, сетаганданецът е открил комуникационния контрол. Майлс се хвърли вляво от вратата към контролното табло, откъдето се командваше околната среда в лечебницата, отвори го и трескаво превключи всички системи на ръчно управление. При затворена външна врата, щяха да могат да поддържат въздушното налягане, макар че въздухообменът щеше да е блокиран. Медиците не рискуваха нищо в костюмите си. Същото не можеше да се каже за Майлс и Бел. Той погледна неприязнено към шкафчето с спасителни шушулки на стената. Биозапечатаното запечатаното отделение, вече беше преминало на вътрешен въздухообмен, слава Богу, и щеше да си остане така, поне докато функционираше захранването с мощност. Но как щяха да поддържат ниската температура на Бел, ако се наложеше да го напъхат в шушулка? Майлс забърза към отделението. Приближи се до Клокстън и извика през шлема. Току-що изгубихме костюмните комуникатори. Използвайте само армейските теснолъчеви сигнали. Разбрах, извика на свой ред Клокстън. Докъде стигнахте с онази филтрираща охлаждаща джаджа? Охлаждащата част е готова. Все още работим върху филтриращата. Ще ми се да бях взел повече хора, макар че и така едва има място да се обърнеш. Мисля, че се получи нещо. Извика техникът, привел гръб над лабораторната маса. Бихте ли погледнали, сър? Той махна към един от анализаторите, чийто набор от показатели примигваше под канещо. Клокстън се провря покрай него и се наведе над апарата. След миг измърмори. О, много умно, наистина. Майлс, който беше достатъчно близо да го чуе, не долови успокоение в думите му. Кое е умно? Клокстън посочи дисплея на анализатора, където в момента бяха изписани неразбираеми групи от букви и цифри в жизнерадостни цветове. Не разбирах как е възможно паразитите да оцелеят в матрица от ензима, който изяде биозащитните ви ръкавици. Оказва се, че са били микроинкапсулирани. Какво? Стандартен номер за доставяне на лекарство през враждебна среда, като стомаха или кръвообращението до желаното място само дето този път са го използвали, за да прехвърлят болест, а не лекарство. Когато микроинкапсулираното вещество премине през неприятелската среда и стигне до сезика на химията, приятелска зона, капсулките се отварят и освобождават товара си. Нищо не се губи. Прекрасно! Да не би да казвате, че съм се заразил със същата гадост като бел. Хеме! Клокстън вдигна поглед към часовника на стената. Колко време мина от първия ви контакт с веществото? Майлз, проследи погледа му. Около половин час, може би. Възможно е вече да са навлезли в кръвообращението ви. Проверете. Ще трябва да отворим костюма ви, за да стигнем до вена. Проверете веднага. Бързо. Клокстън грабна една и глаза взимане на проби. Майлс отлепи биозащитната превръзка от лявата си китка и стисна зъби когато напоеният със спирт тампон ощипа възпалената му кожа и иглата се заби в плътта му. Клокстън беше доста сръчен за човек с биозащитни ръкавици, трябваше да признае Майлс. Наблюдаваше го на ногти, докато лекарят внимателно зареждаше иглата в анализатора. Колко време ще отнеме? Вече имаме формулата на това чудо, така че почти никакво. В случай, че резултатът е положителен. Ако първата проба се окаже отрицателна, ще трябва да взимаме нова на всеки половин час, за да сме сигурни. Гласът на Клокстън се забави, докато оглеждаше показанията. Е, хеме, няма да се наложи друга проверка. Разбрах, изръмжа Майлс. Отвори с рязко движение шлема си и издърпа нагоре ръкава на костюма. Наведе се над обезопасения комуникатор на китката си и излая в микрофона. Ворпатрил. Да. Моментално се отзова гласът на Ворпатрил. Явно препускаше по комуникационните си канали или беше дежурен на мостика на Принц Ксав, или вече се беше настанил в тактическата му зала. Чакайте, защо сте на този канал? Мислех, че нямате достъп до комуникатора си. Ситуацията се промени. Сега това е без значение. Какво става при вас? Медицинският екип, пристанищен управител Торн и Моя милост, се намираме в лечебницата и не можем да мръднем навън. За момента все още контролираме околната среда тук. Вен, Гринлоу и Лютвин изглежда са затворени във втори товарен цилиндър. Ройк може би е някъде в инженерния отсек. И имам основание да смятам, че Сетеган Данският бае е завзел мостика. Можете ли да потвърдите последното? И още как, изпъшка Ворпатрил. В момента говори с квадите от станция Граф, отправя заплахи и поставя искания. Началник Лотс изглежда, е наследил горещия стол от Вен и Грийнло. Подготвям ударен отряд. Включиме към техния канал. Трябва да чуя това. Няколко секундно забавене, после прозвуча гласът на сетаганданеца. Бетанският акцент беше изчезнал, заменен от дразнещ в съвършенството си академичен хлад. Име е без значение. Ако искате да си получите контролера, имперския ревизор и останалите живи, трябва да изпълните следните мои искания. Скоков пилот за този кораб, доставен незабавно. Свободен и невъзпрепятстван коридор за излизане от системата ви. Ако вие или бараярците се опитате да атакувате Идрис, или ще взривя кораба с всичко живо на борда, или ще го забия в станцията. Чу се гласът на началник Лодс, прегракнал от напрежение. Ако се опитате да ударите станцията, ние ще ви взривим. И двете ще свършат работа. Без грам емоция отвърна гласът на сетаганданеца знаеше ли той как се взривява в кораб, не беше много лесно. Мамка му, ако беше на 100 години, кой знае колко много неща можеше да знае как да направи. Колкото до заплахата да блъсне и дрис в станцията, с такава голяма и близка мишена, дори и пълен профан, нямаше да сбърка. Намеси се безстрастният глас на Гринло. Комуникаторът явно беше превключен към системата на Лотс, точно както Майлсовият към тази на Ворпатрил. Не го прави, Уотс. Квади космосът не може да позволи такъв преносител на смъртоносна чума да отпътува към съседите ни. Животът на шепа хора не може да оправдае опасността за хиляди. Вярно, продължи се таганданският бас след кратко колебание с все същия незаинтересован тон. Ако все пак успеете да ме убиете, боя се, че единствената ви печалба ще е нова дилема. Оставих малък подарък на станцията. Преживяното от губта и пристанищен управител – Торн ще ви даде представа за какъв подарък става въпрос. Възможно е и да го намерите преди да е освободил съдържанието си, макар че според мен шансовете ви са нищожни. Къде са сега вашите хиляди? Доста по-близо до края. Истинска заплаха или блъв. Майлз жонглираше трескаво с възможностите. Определено беше в стила, демонстриран до сега от сетаганданеца. Бел в спасителната шушулка, Капана с джойстиковете за контрол на скафандрите, отвратителни, смъртоносни гатанки, които залагаше след себе си, за да забави преследвачите. При мен поне определено се получи. Ворпатрио се включи на отделен канал по комуникатора, с ненужно снишен, напрегнат глас, докато се тъганданецът и Лотс продължаваха да говорят. Мислите ли, че това копеле блафира, милорд? Няма значение дали блафира или не. Искам го жив. Бог ми е свидетел колко много държа да го хванем жив. Приемете го като върховен приоритет и заповед с императорския глас, адмирале. След кратка и, надяваше се Майлс, посветена на размисъл пауза, Ворпатрил отвърна. Разбрано, Милорд Тревизор, подгответе ударен отряд. Най-добрите командоси на Ворпатрил бяха в ареста на Квадите. Какви ли бяха останалите? Сърцето на Майлс се сви но го задръжте в готовност. Ситуацията е изключително нестабилна. Все още не мога да преценя как ще се развие. Включете отново на канала на Сетаганданеца. Майлс насочи вниманието си обратно към преговорите, които продължаваха. Не, приключваха. Скоков пилот. Изглежда, Сетаганданецът го повтаряше не за пръв път. Сам, в обслужваща сонда, при шлюза на номер 5Б. И, аа, гол. Колкото и да изглеждаше ужасно, в последната дума като че пролича усмивка. По очевидни причини. Сетаганданецът прекъсна връзката.